Беновска пита. Добър ден, уважаеми зрители на канал 3 и слушатели на Радио К2. Вие гледате и слушате Беновска пита днес на 28 юни 2020 година. Хайде да видим кого ще питаме днес и да предположим какви отговори ще ни дадат. Някои от въпросите ще бъдат лесни, на които и вие им знаете отговорите. Другите ще бъдат привидно трудни. Надявам се, че и вие им знаете отговорите. Да видим кой ще бъде тук. Беновска пита. На 28 юни неделя от 16 часа и 16 минути Беновска отново ще пита политиката глупако. Коронавирусът или демокрацията, кой е по-силен, ще отговарят Харалан Александров, социален антрополог и доцент Стойчо Стойчев, политолог. Коронавирусът или лекарят, кой е по-силен, ще отговаря професор доктор Асен Балтов, директор на Пирогов. Моята молитва срещу коронавируса и за правото на живот, коментар на Иляна Беновска. Коронавирусът или София, кой е по-силен, ще отговаря Дончо Барбалов, заместник кмет на София. Коронавирусът или футболен клуб Левски, кой е по-силен, ще отговаря Наско Сираков, собственик. Коронавирусът или БСП, кой е по-силен, ще отговаря Георги Гергов, областен и градски председател на БСП Пловдив. Коронавирусът или Европа, кой е по-силен, ще отговарят Ангел Джамбаски, евродепутат ВМРО и Андрей Ковачев, евродепутат ГЕРБ. Коронавирусът или медицината, кой е по-силен, ще отговаря професор доктор Генчо Начев, директор на Университетска многопрофилна болница за активно лечение Света Екатерина. Беновска пита. Колеги, нека да видим първите събеседници. Беновска пита. Беновска продължава да пита. Политиката глупако. Коронавирусът или демокрацията, кой е по-силен, ще отговарят Харалан Александров, социален антрополог и доцент Стойчо Стойчев, политолог. Беновска пита. И така, да се опитаме да си отговорим на въпроса. Коронавирусът или демокрацията, кой е по-силен? Нека да кажа, че събитието от последната минута е, че специализираният съд оправда обвиняемите Иво Прокопиев, Трайчо Трайков и Симеон Дянков. Каня първия гост, Харалан Александров в студиото. И след малко... Ще се пипаме или ще се ритаме само? Пак ще се ръкуваме, защото епидемичната така ще се ръкуваме тук долу. Тук ще се кракуваме по-скоро. Добре. И няма да се кракуваме, както казва господин Александров с доцент Стойчо Стойчев, който пък е на Viber. Да го видим ли, колеги? Чуваме ли се, доцент Стойчев? Здравейте, чуваме се, Идеал. Здравейте. Тук сме с Харалан Александров. Чухте новината на деня. Оправдани са тримата обвиняеми за цената на акциите на EVN. Да повторя, Иво Прокопиев, Симеон Дянков и Трайчо Трайков. Единият беше вице-премиер, другият министър. Така, въпрос към двамата. Първо към господин Харалан Александров. Какво се случва в държавата, господин Александров? Много неща. Случва се ужесточаване на политическата борба. Това е очевидно. Защо? Защото залогът е много висок и защото няма кой знае каква алтернатива от гледна точка на политики. Общо взето всички биха правили това, което в някаква степен прави правителството. Дори неодавна чух представител на БСП да каже, че това управление на ГЕРБ и патриотите изпълнява тяхната програма или част от нея. В този смисъл, за голямо съжаление, политическата битка не е на територията на политическите програми и на алтернативни предложения за политики, а изцяло изнесена на територията на лични нападки, компромати, битка за уронване на авторитета на един или друг лидер в хубавата българска традиция на обмаскаряване, окепазяване и така нататък. Има още много думи. Тук вашето въведение в темата. Доцент Стойчев, какво се случва в държавата? Напълно съм съгласен, че компроматите изместват политическите аргументи. Когато става въпрос за политическо противопоставяне, ние виждаме борба на егота, не на идеи или на програми. И в голяма степен опозиционната риторика се изчерпва с това, че трябва да се махне един модел, не заради самия модел, а заради лицата, които го организират. В този смисъл и Корнелия Нинова, и Румен Радев казват: не друго, бахнете Борисов, за да седнем ние да правим същото. Така че смятам, че от тук насетне, ако идейно искат тези партии да пробият, те трябва да дадат
малко или много път на новите течения в самите тях. Има една много силна в момента млада лява вълна, която за съжаление е запушена от БСП и не намира политическо изражение в нея. Търси на къде да избие, но към момента не е намерила альтернативни пътища за това. По същия начин всички альтернативни проекти в дясно в момента се запушват от стари муцуни и виждате, че дори новите проекти се оглавяват от хора като Цветан Цветанов, които с изчерпан политически кредит. Спирам ви до тук, защото ще говорим отделно по всяка така щекотлива личност и тема. Само един технически въпрос. Вие чувате ли господин Харалан Александров? Да, чувам го прекрасно. Добре, да не сядам до него, защото имах такъв проблем. Окей. Добре, кажете ми... Това ще е в нарушение на правилата за дистанция, ако седнете до мене, така че... А пък по 12 000 запалянковци... Струва ми се лоша идея. Ако ви покарна до вечера в дискотека, на какво разстояние ще седим? Аз не хода на дискотека, не ходи на... Ще се жертвате заради мене. Това е сериозно предизвикателство, но жертвата ще е значителна. Но не ходи и на стадионите, обаче, понеже въпросът, който поставихте е дали демокрацията е по-силна от коронавируса или не, по всичко си личи, че демокрацията взима връх. Ако приемаме, че демокрацията е желанието на тълпата да се забавлява, развлича, да ходи по дискотеки, да подскача, да прави битуренски балове, да друса чалга и да се радва на футбол. Така да се каже, политическото лидерство, като в класическа популистка демокрация, каквато е България, откликва на желанието на по-голямата група хора, които просто отказаха да се страхуват от вирус и решиха да се забавляват, понеже времето е хубаво. Бях решила това да го оставя за десерт за финал, но след като го поставихте вие. Господин Стойчев, вие, демокрацията по-силна ли от коронавируса? Докато има хора, ще има и форми на управление. Сега, ако ние вярваме в демокрацията като форма на управление, тя ще продължава да съществува с човечеството. В момента, в който спрем да вярваме в нея, тогава и тя ще изчезне като старите богове. Не ми теоретизирайте, говорете България. България, конкретно. Как му се скара? В България, ако смятаме, че някога е имало демокрация в пълния смисъл на думата, то такава ще продължава да има и за напред. Според мен има голяма грешка в интерпретациите. Ние грешно интерпретираме понятието демокрация, но това е друга и дълга тема за разговор. Добре, отрязахте няколко глави, политически, няколко политически глави на няколко партийни ръководители са търкувани току-що в краката. По повод на това, което каза господин Стойчев, да, аз искам да го подема неговата теза и да я развия в моето така теоретично поле. Демокрацията и вируса са, разбира се, явление от различен порядък. Едното е биологично явление, то има, така да се каже, характеристика на съдба. Докато има хора, или по-скоро откакто има хора, има и вируси. Те си живеят с нас, периодично и нападат. Много сте острумни, демокрацията е въпрос на избор. Значи ние избираме дали да се държиме демократично и да живеем демокрация. Избрал ли е президента Радев демокрацията като своя веро? Слушайте, моля ви и двамата въпроса ми към двамата и искам да се поясня. В коментара ми, който ще прозвучи в 5 часа, аз питам президента Радев дали, ако той наистина има аргументи и факти срещу Борисов, няма да намери смелост и сила да му ги каже в очите, а не да говори по сева и паланки. Дали ще свика една пресконференция голяма, на която да обяви с обращение към народа, например, всички факти и обстоятелства, които знае за Борисов и ГЕРБ, и но не на последно място да не забрави обаче да каже по какви критерии интелектуални, професионални, морални е назначил съветниците си. Господин Харалан Александров, първи. Какво да коментирам? Твой коментар на... Или... Каквото искаш. Съвсем сигурно е, че президента Радев е в ескалиращ конфликт, който има медийни, комуникационни измерения, тъй като конфликтите се развиват в полето на медиите. Това не е добра новина за българското общество, тъй като, както вече стана дума, се въвличат основните институционални играчи в изострена борба, която потенциално може да е разрушителна. Ще кажа защо. Напоследък регистрирам аз и моите колеги, които се занимаваме с качествени изследвания на нивото на преживяванията и на емоциите, доста сериозно нарастване на негативните емоции от режима на, от регистъра на омразата и на желанието за реваншизъм и отмъщение. Този тип нагласи, които се подхранват от
компроматните атаки срещу правителството, от персонализирането на политическите обвинения, от директните обвинения в престъпност, в безотговорност и прочее, и които отдавна напуснаха, така да се каже, категориите на, на разумната критика, в никакъв случай не помагат за психичното здраве на хората и внасят една опасно изостряне по линия на политическия какъв конфликт. Ако това продължи, е много вероятно с динамиката на политическите процеси от тук нататък, ние влизаме във важна изборна година, да бъдем движена от примитивни разрушителни емоции, а не от разумни съображения. Много умно, както винаги, много аналитично. Разбира се, нали, за това ме каните, за да кажа нещо умно аналитично. Точно така, но може ли, господин Александров, малко по-конкретно, какво бихте казали на президента Радев? Ето аз казах каквото има да казвам. Нямам да никакво желание нищо да му казвам. Аз ако реша да кажа, ще намеря начин как да му го кажа. Как да точно? Срещате се често? Нямам порив да му казвам нищо, но вие изглежда искате да му кажете искам, нещо. Да. Така, не, искам вие да му кажете нещо. Не, аз не смятам да му казвам. А пишете ли това е ваше желание? Не си пиша с никой от политиците. Добре, иронията ни беше добра. Господин доцент Стойчев, какво мислите, трябва ли президента да каже публично факти и да ги съобщи в очите? Какво трябва и какво не трябва, той сам преценява. В крайна сметка, автономен и като личност и като институция да прави. Аз също не бих му казвал каквото и да било. Друго бих тук, понеже той твърде много говори от името на демокрацията и в името на демокрацията. Аз само напомням, че и Ленин, и Сталин са говорили от името на демокрацията и в името на демокрацията. Много е тънка границата между това да претендираш, че укрепваш демократичната държава и демократичните институции и да ги използваш, за да градиш друг тип власт. Не е задължително да бъде тоталитарна или пък някаква авторитарна, но друг тип власт не е задължително по същество демократична. В този смисъл казвам, че говоренето от името на демокрацията е тежка задача и често пъти, да не кажа във всички случаи, когато се е пробвал някой политик да го прави, се е получавало недемократичен продукт. Добре, какво се случва с Борисов? Вчера излезе нова порция записи, които отново го уличават, според тези, които го публикуват, в постъпки, които може би тези, които ги публикуват, ги считат за недопустими. Господин Александров. Премиерът е под атака. Метода на атака е дълбоко непочтен според мен и дори не бих искал да го коментирам. А иначе това, не знам какво го уличава, това, което чух специално в последните записи, които си дадох труда да слушам, просто защото знаех, че ще ме попитате. Един уморен човек, който наистина гласа му поразително прилича на този на премиера, не предстои да се разбере дали е той, който претоварен се с грижи и кахъри, който се опитва да управлява късно вечер по телефона, говорейки си с други важни хора. Опитва се или може? Ами ако се съди по резултатите, за сега се справя доста прилично. Не знам дали това е единствения метод. Със сигурност е част от методите на управление. Няма никакво съмнение, че в силно персонализирана култура, каквато е българската политическа култура и не само политическа, персоналните отношения, които премиера и всички важни хора поддържат помежду си, тази особена мрежа, която никога не е до край публична, но никъде по света не е, ако трябва да сме честни, са важна част от поддържането на стабилността или на статуквото, зависи как изберете да го наречете. Големият въпрос винаги е, когато толкова много зависи от един човек и от мрежата от отношения, които той се умява да поддържа, да балансира, да намества и да регулира по някакъв начин, какво се случва, ако той рязко се оттегли? По една или друга причина. Какво? Ами, обикновено се случва срив. В този смисъл, истинската тревога отвъд конкретните така динамика на обвиненията, контраобвиненията, компроматите и прочее, че за пореден път, поне аз си дадох с нарастваща тревога, сметка колко фатално зависи от доброто психично състояние на премиера ситуацията в тази държава. Което, между другото, поставя в нова светлина атаките срещу него. Оказва се, че за добро или лошо в такава степен има при покриване, срастване, бих казал, на идентичността на лидерството на Борисов с държавното управление, че неговото снемане от тази позиция, което очевидно е целта на
на кампанията срещу него, би довел до доста сериозни сътресения. Това е добре да си го кажем и да знаем. Ако има хора, които ненавиждат Борисов, има хора, които обоготворят, има хора, които се опитват да поддържат неутрално отношение като нас. Тук ви благодаря. Добре е да си даваме сметка какво ще последва, ако Борисов напусне рязко управлението. Така, доцент Стойчев, вие. Това е бил винаги моят призив. Какво правим на ден-две, като се случи нещо, което искаме. И така би трябвало да, според мен, да разсъждава всеки, който някакси мисли устойчиво във времето. Той не иска просто да разруши нещо съществуващо, което не му харесва. Кой е този той? При всички... Кой е този той? Каквито и да са тези лица интереси, които са се организирали, според мен общ фронт се организира срещу премиера Борисов. Кой е този общ фронт? Ами всички, които не са на власт. Как се казват? И които имат БСП, може да бъде тук включено, президента Радев, служете, цялата друга опозиция, която не е парламентарно представена, ако искате. Бизнеса къде е? Всички... Бизнесът, не знам до каква степен бизнесът може да бъде броен като политическа опозиция. Обвиняемите бизнесмени. Обвиняемите бизнесмени, разбира се, които разполагат с финансов ресурс и опитват да се представят като жертва на политическото управление, не на българското правосъдие. Разбира се, имат интерес от всички тези неща. Дали те участват пряко или не, това е вече друг въпрос, но те имат интерес на това управление, правителство да бъде представено като корумпирано, като изнудващо хората. И тези записи или пък монтажи, на мен между другото все повече им приличат на монтажи, тъй като има една съпътстваща музика, циклична, постоянно във всеки един от тях. Като подложка, която чисто професионално ви казвам, за да замаже връзките. Като подложка, която се слага точно така, да замаже различните парчета, които са наслагвани сега. Ако е активно мероприятие, разбира се, трябва да преценим кой има капацитета да го направи това. Разбира се, българските служби могат да проследят бивши служители на ДАТО, какво се е случвало с тях, дали не работят за някоя частна корпорация или пък нещо друго. Ако не са бивши служители на ДАТО, евентуално чужди служби на българска територия биха ли нещо оперирали, защото в крайна сметка това правителство препотвърди с сделката за изтребителите, пък и не само. Тясната евроатлантическа ориентация на България в геостратегически план надалеч във времето напред. Така че като нищо ние да сме в момента и обект на атака от чужди разузнавателни служби, защо не? Въобще това са много, много широка палитра от лица, субекти, които биха могли да имат интерес потенциален от дестабилизирането на българското правителство в този момент. Въпрос към двамата. Къде в тази мозайка е Цветанов? Цветан Цветанов, който обяви, че ще прави нов политически проект и така изрази доста солени критики. Само да се изкажем. Солени критики към министър-председателя и негов бивш лидер на Цветанов, имам предвид. И към политиката на ГЕРБ. Къде е Цветанов? Хареса ми метафората за Отечествения фронт и си представям както едно време се нареждаха така по булеварда лидерите на борбата, как ще се наредят президента, Слави Трифонов, Майя Манолова, Цветан Цветанов, Корнелия Нинова или там, който стане лидер на БСП. Абе си Бошков ще бъде ли? Той физически не може, някакси духа му ще присъства. И си го представям една хубава голяма манифестация, в която всеки от кандидат-лидерите на бунта ще се опита да развее байрака. Да подпомогна вашата метафора. Може би Васил Бошков, Цветан Василев и някои други кукловоди могат да бъдат носени по-рано. Помните ли, се носеха на едни пръчки така закачени портретите на... Не спира да се носят на пръчки портрети. Това е утвърдена практика в нашата публичност. Вижте колко много меръкли има. Значи, някои от тях, като Цветан Василев, почнаха да избледняват на фона на новите звезди, които изгряват. Както винаги, проблема на Отечествения фронт е, че сам по себе си не може да свали едно демократично и общо заето успешно управление, без да влиза добре, в сложна аргументация. Може да го свали, ако има армия окупатор, ако има съветската армия и нейните щикове. За голямо щастие не се очертава окупация на България, така че според мен
Отечествения фронт му предстои трудни времена в това да се пребори и да намери своето лидерство. За Цветанов? Цветанов влиза в много труден период, според мен. Това е човек с много качества, извън съмнение, организационни и политически. Но в българската политическа традиция, това, което винаги наблюдаваме, че когато вторият се отдели или бъде отделен и избере да направи партия, има много такива примери в БСП, в ДПС, можем да изброяваме десетки. Имаме пресен исторически пример, Доган и Лютви Местан. Точно така, преди това Касим Дал. В БСП няма нужда да ги изборяваме. Там се случи с самия Първанов това. В ДПС, в... На практика във всички партии, в които втория се отдели и се опита да направи има свой проект, Цветанов... обикновено приключва звучество. Има ли Цветанов американска окупаторска армия, защото вие много добре подсказахте. Американците... Той демонстрира, че има американски про-евро и про-атлантически съюз. Елементарното историческо познание ни казва, че ние сме били във война с Америка, има бомбардировки американски над София и на други български градове, но никога не е имало окупация от американската армия. Ние сме били окупирани от съветската армия. Доцент Стойчев, вашата теза за Цветан Цветанов. Цветан Цветанов няма политическо бъдеще извън политическото си минало. В тази траектория той може да разчита единствено на някакви отцепления от ГЕРБ и въобще неговата проекция в бъдещето ще бъде на човек, който да руши организационната структура на политическа партия ГЕРБ без да създава нещо ново, което автоматично означава, че няма да има по-оптимистична прогноза за неговото политическо развитие, освен тази на Първанов, Местан и другите изброени вече от Харлан. Добре, да затворим тая плеяда. Имаме още по 2 минути. Имате. Главният прокурор Иван Гешев. Как се движи той в траекторията на отстояване на хем на законността, хем на демокрацията? Напомним отново, че специализираният съд на първа инстанция днес оправда обвиняемите Иво Прокопиев, Трайчо Трайков и Симеон Дянков. И не на последно място да напомня обаче, че екс-главният прокурор и настоящ председател на КПКОМПИ пък всъщност запорира доста от имуществата на тези лица. Давайте, господин Това е напълно в традицията на българското правораздаване. Шумни дела с тежки обвинения, които свършват с оправдателни присъди. Това отношение не мисля, че някакъв особен успех или провал. Истинската дилема пред главния прокурор беше много ясно формулирана и много добре отговорено, между другото, в едно великолепно интервю на вашия колега Бойко Василев, Панорама онзи ден. Той директно му постави истинския въпрос. Как, когато има купнеш по възмездие, успяваме да осигуриме справедливост? И прокурор отговори много добре. Как? Той каза, имаме си правила, имаме процедури, ние обвиняваме, съда решава, а купнежа за... Но аз разбирам купнежа по възмездие, който е отвъд правосъдието. Добре, доцент Стойчев, мечтите са за това, за да се осъществяват. Така ще перефразирам купнежа за правосъдие на главния прокурор. Не купнежа за правосъдие, купнежа за възмездие, коментираше. Той купнеж на хората. Той се идентифицира с правосъдието. Дайте не ги объркаме, тия неща много е важно. Съдът, прокуратурата и въобще правната система се занимава с правосъдие. Той е в много ясни рамки положен. Да. Купнежа по възмездие да убиеме тези, които не ни харесват. Аз ли купнежа за възмездие? Така и почва да изглежда, да. Кое? Че купнеш за възмездие. Аз? Mm-hmm. Къде изглежда? Бъркаш думите. Много опасно. Казах, купнеш за правосъдие. Добре. Я да върнем записа. Давай. Да, купнежа, мечтите са доцент Стойчев за това да се осъществяват. Купнежа за правосъдие на главния прокурор, повтарям. В крайна сметка, в една държава като България, добре е да е ясно, че прокуратурата не е съвсем безпристрастна. Напротив, тя е пристрастна и защитава интереса на обществото, на всички нас. И да се гарантира абсолютната пък безпристрастност на съда, който да отсъди в крайна сметка кой е прав и кой е крив. И смятам, че днешното съдебно решение доказва една силна прокуратура, която действа в името на общото благо и един съд, който пък безпристрастно решава качеството на доказателствата за едната или другата страна. От това по-добро не би могло да имаме в България. Правосъдието работи, това е извода. И слава Богу. Благодаря ви, господа, за този чудесен разговор. Кратка реклама и се пренасяме на виртуална връзка с професор доктор Асен Балтов. Беновска пита.